И какво става, хора, какво става, тъгла и фари, аз съм Денис Хайдер и днес с мен е Гергето 69, или най-точно Георги. Така, днес ще ви... така, днес ще ви покажа с Георги моята колекция от коли. Тази е новата ми лоурайдърка, между другото. Да, бах ти як той. Какво става, бро? Тей, ето я апгрейдната отвътре, генгстишът като цяло. Това е другата ми лоу райдърка, която е Abyss Custom Topless Eyes. Как се каже, дядо? И като цяло тази кола нещо не ме радва, искам да се го призная, колкото да е якъде. Не ме радва, защото отзаде като вървя и са... Буквално и става димейдж навсякъде на тази кола, защото тия помпи отзаде, тия двигатели, глупости, всичко, абсолютно всичко, нали ми се натоварва. Е, това бушче много ме кефи. Това е първата ми лоу райд кола, която съм купувал ever. Мисля, аз много обичам колекционирам лоурайдърки. Отпреди е мега яката. Да ви покажа. Ето я. Това е леджито. Мисля, повечето хора го знаят от видеята ми. Сел с Rockstar Editor. Ел ги е направо. Кърти е леджито, кърти. Найс. Това тука е най-легендарната кола ever, която съм имал. И това е... Вашингтон. Тандаранда. Между другото, тази кола ми е първата кола ever в GTA. Нали, с нея започнах GTA-та. И като цяло, нали, викам си, е, хипербалната кола и сега, какво да я правя. Нали, и понори, нали, сметнах да си я купя. Защото, нали, живях в гараж тогава. Тя короната ми преди беше златна. Нали, по-стари видеа ще знаете тук за колелата. Това е Сенджер пикапа. И сега ще ви покажа най-точно как да си ремонтирате и Сенджер. Гледайте сега, хора. Момент, само се кача и... Ето, хора, готово. Да. Еми, с това оттам отзад. Да, като цяло така е. А това е моето глична... По-добре ни питай. Та, хора, това тука е гличната до ми панто. Гергето тогава направо се очуди как съм го гличвал. Еми, да, аз съм го гледал тогава във видеята си. Това тука е колата на Майкъл. Аудито. Нали, защото аз съм Ауди фен и като цяло да... Това е много яка кола. Тук е Хермеса. Нали, това е колата, когато бях я отключил, нали, ние с Хроме, Хрома е отпреди, не знам дали виждате. Много е яка и между другото само това мога да кажа. Тая кола е класическа, обаче за сняг, за нищо не става, по време на сняг. Хептен е висока на First Person, и да, което е до някъде минус. Не са направили много добре. Та, нека да отиваме към следващия гараж, може би. Тая взема... Аре, еледжито ще вземем. Или не. Няма да вземем еледжито. Аре, ще вземем нещо по-различно от преди. Еледжито. Дейъм. Ела, бро! Между другото, нарочно съм махнал затъмнените стъкла, поради причината, че тия знаци отзади няма да се вижда. Бени. Original Motorcycle. Аре бе! Вей хора, играта мисля, имам чувството, че ми заби. Така. Нека да гледаме още какво направи някои неща. Така. Не само. Не, малко музика. Така, газ към мотосайкъл клуба ми. Що са на дълги? Какъв съм? Хора, Георги малко бъгва, не мога го чуя. А, шит, нереза е в сесията, ей, голяма от сетос. Нереза. Най-големия от сетевър. Така, това тука, хора, гледайте към... Сега ще ви покажа един падащ лист,
в ляво, ей сега, моментално. Това тук е нерезаков. И аз стар смока трябваше да направя тук, ама не, за да изгледа по-силска. Така, последното най-отдолу в падащия лист, 187 ранг, нереза БГ, най-големия аутист. Това паркираме колата. Най-големия гей по-точно. Мълчи, ако обсъждаш видеята ми. Така, нека ви покажа мод сайкъл куба. Между другото, ако питате, нали, смисъл, аз ако преди съм снимал видеа, нали, имал съм бати, но е продадено, може би. Трябваше ми пари за старт на Пацифика. Така. Сега, това тук, хора, е моя опресър. Повечето от вас го знаят. Бъва 400. Това тук е тъглайфърския ми мотор. Най-добрият тъглайф мотор. Хакуджото. Той тук е най-рокерския мотор, в смисъл нещо между рокерски спорт мотор и... Знам, защото е от Halloween апдейта мотора. Този е от американски апдейт и този тук. Ай, нека да излизаме да ви покажа още гаражи с коли. Ма коли не мотори, все пак. Така. Сега, ако питате защо те се отчаивам. Ето е поради причината, защото не апдейтват гаража на Бени Лос Анджелес къстъм. What the fuck? Ти ли го направя? Ти ли я паркирате по Не. друг начин? Защото ми беше те колата, аз по друг начин бях я паркирал. Не знам, не знам. Да, както и да е. Така, нека да... Така. Ами, е годин следващия гараж. Който е и каси якия гараж. В смисъл, много малко си го позволяват. Между другото, сега, от тук нататък, сега, код снимам, снимам. Поради причината, с която искам да кажа е, че... Свършваме PS Plus-а. Да, сговорим нещото там. И PS Plus-а ми свършва. Защото, нали знаете, вече 3 месеца минат ли, трябва да си купуваш PS Plus, GTA 5 изиска PS Plus. Като цяло може да снимам и на Fortnite, ама кой ли ще снима на тъжа лакарска игра? Малко е жаркарска според мен. Докато аз снимах на по-жалка игра, която се казва Paladins. Стрим на по... Не резали, бе. О, в DNS джоб, той е джоба, който аз той го взе от мен, естествено. Аз този джоб му направих ревю, как да се дигнем кейдито. След бро. Така, сега хора... Как да го направим да дигам кейди? Не знам. Той ако ще дига кейди от нас, не. Така, чай да го ивайтна тус. А, Ай, по-бързо най брат, ти мога да ивайтвам, сори. Чай да направя CEO. А ти направо звъни же. Чакай, ти Отваряй. дигна. Чакай. Айде, бъзнах това вътре. Аре, не влезе ли бе? Па къде си? Така, хора, Направо Гошо може... най-вътре вътре. Ката е майта, то ни дава. Я пак ги звъни. Ти хора е отделния ми гараж. А, тъй. Така хора, това е летящата кола. Тук повечето от вас се знаят с апдейтите, ревютата, глупостите. Това тук, хорица мое, е най-бруталната... Не най-брут... Добре, аре, най-бруталната ми кола е. Франкенштайн се казва. Е, това отвътре, ако мога да го променя, или ще да бъде червено, или нещо друго.
Това тук горе е бист, между другото. Много брутално изглежда. Като някаква колесница, просто гаси яката. Това тук, хора, е торнадото. А ти опиши, как може да вземеш такава брахмаве? Кова брак... Еш! Как ще я наричаш брахмаве? Ти знаеш колко е легендарна кола. От никъде не се купува. Скитарите, Елен. И тук шапките. Не, чш, от ли се? С кола ще направя, в смисъл, и старик, как я взимам. И откъде я мога да се набавите. Така, следващата кола е 811-ката. На повечето от вас им е известно. Тя знаят, нали, виждали съм с тази кола и такива неща. Колелата ми са тук, гличнат BMX. И да стигнем до най-бруталната част. Макнете всички, моля. Така, хора, това е най-бруталната част, като имам на предвид, че и тук съм турил някакъв бист. Та-да, и това тук отзад е труп. Е, не знам дали го виждате в момента на вашите скринове. Това тук е труп отзад. И когато карам, ръката му са колати буквално. Много брутално е. Георги, идвай. Ари, бе, идвай, бе! И наричи още един веднъж. Брахмат, знаеш колко дига. Тендам. Да смири брахмат с най-нома гейбя, трябваше я карам, И не знаеш на къде да я караш. След видеото ще я там да я караш. Че направиш ме поинтари. То няма на къде да я карам. Е сега ще дам да я караш. То тук хора да ви кажат. Еми това е последния ми гараж. Още нещо по-брутално. То никой знае коди, ама са... няма много неща вътре. Еми хора, ето го големия ми гараж. Като цяло нищо не виждате вътре, смисъл. То тук е пусто, егати и тъпото и даже. Нищо друго няма, освен аустрач. И като цяло, да, това е. Его дя аустрача, ами ви го знаете повечето от вас. И цяло, това е най-бързата кола вече в GTA. Докато не излезе друга по-бърза от нея. Ко правиш, бе? Няма. Една бързата. Колко брутално изглежда. Цяло хора, надявам се този клип да ви е харесал. Моля, абонирайте се за канала ми, DSKRTLBG. Харесайте този видеоклип, коментирайте, ако искате още такива клипове, доколкото нали ми издържи PS Plus-а. И да, хора, това беше от мене. Бай-бай, бичес!